Здравейте, аз съм Шарлок Хикс и както виждате днес игра Minecraft Build Battle и да видим каква ще бъде днешната тема. Жаба не сме правили. Искам жаба. Добре, ще правим ферма. Окей. Ами, аз мятам да направя една класическа ферма или по-скоро... Сега ще видите за какво ви говоря. Не ги разбирам, кой знае колко тия неща. Така... Ето така... След което... ще започнем с... Това е пинк. Искам червено. Оф, то червеното е било на реда ми. Ама кой да види? Добре, супер. Ето така. След което тук очаквам да направя два прозореца. Които обаче няма да бъдат симетрични, да фак. Затова ще трябва това да го махна. Ето така. След което отзад ще направя един голям. Oh shit, нямам време. No time. Shit. Окей. Няма да правя кой знае колко, опа, колко висока. Само и единствено заради времето. И не щях да направя уникална. Поне аз така мисля. Така. Опси дейзи. И. Добре, да не се получи кой знае колко добре. Очаквах да се получи по-добре. Ама спокойно де. Това не е финалният ми продукт. Много важно е да наблъскам вътре някакви животни. Така че трябва да се постарая да сложа поне животни вътре. Shit. Ето така. Пиги, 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 литъл пиги. Ох, защо се спалмват с... Та фак. И защо гледат всички на тази страна? Holy fuck. Мувабъл. Чай сега, трябва да слагам прозорци. Не такива искам. Плейн. Къде, защо? Оф. Защо са там сложени? Мале, нямам време. Мале, нямам никакво време. 2 минути ми остават. А моята ферма също не е готова. Стой бе! Не! Димитри, стой тук! Добре, беше тръгнал да бяга. Мувабъл. Така, готово! Сега, това което трябва да направя още... Така... Така става по-яко, мисля. Няма да е кой знае колко красива, ама... Аха! Ох, ужас! Чува ужас, нямам време. Няма да го направя покрива. Покрива изобщо не трябва да е такъв. Oh shit.
Oh, fuck. Damn. Това стана отвратително. Ами от тази страна какво? Какво съм направил за бога? Каква е тази ферма? Oh my god. Направих най-ужасната ферма, направих 1000 скриншота. И да. Окей, давам на това. Моята. Леле мале. Леле мале. Като гледам, никой не гласува. И окей. Ама... ферма. Трябваше ферма за растения да направим. Не за животни, според мен. О, боже, боже, трудно е да си фермер. Ей, това е ферма. Всеки обаче както си го разбере. Да, така както гледам, повечето няма да гласуват. О, брат, с тия яки семена, де ти оставил тука къртиш. Даже изчезнаха. Няма да гласувам, по-да гласувам за това. Да фак. Кото и бе. Но за... окей. Okay. Има муленце. Ей, такова нещо исках аз да направя. Идеята ми е била близка, а? Какво ще кажете? Ой! Това ще спечели! Това е много яко. А моята квадратна... ферма за... леле мале. Леле мале. Добре, това е старо готино. Ебе как го направя дисро, не виждам вода и затова не ме радва. Това пич просто... май... е нахвърлял. И ги оставил non-movable. Моята шитня спечели! Моята шитня спечели! гласа ми. Holy fuck. Моята шитня спечели. Не мога да повярвам. Masterpiece. Еми, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се фемичката да ви е харесала. Съжалявам, че не стана кой знае колко хубава. Идеята ми беше много различно от това, което направих, но времето ме притисна и не успях да си направя покрива и нищо друго хубаво. Направих го някакъв фосък такъв. Това ще бъде всичко това видео. Ако ви е харесало, мога да го харесате, да оставите ви коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!